Здравейте, приятели! Ето това е нейрографиката, която направихме заедно с вас. Маратон на здравето, като започнахме с изхвърляне, с апана, пак изхвърляне. Тук имаме с всички органи, защитния щит. Но уречето е това. И листа ни влиза. Дайте съвет как да го пластифицирам, за да мога да си запазя тази красива рисунка. Ето и чакрите имаме тук, които сме ги направили. Огромен е, голяма работа свършихме. Това е работа 8 дена сме работили по този маратон на здравето и накрая сме завършили с защитния щит. Затова сега ви моля да давате акъли. Според мен трябва да го отрежа по средата и да го направя като А4. Обаче аз искам да е цял единствен. И да не ми кажете да си купя друг уред. Чао, целувки!